Ту, туру. Ту, туру, ту, ту, ту. Ей, приятел! Здравей! Ти имаш много приятели. Толкова точно като теб. Сега преминаваме това състезание, ама много. Давай, давай, давай! Аде, аде, бързо, бързо, давай! Давай, карай! Давай, Макуин! Това състезание е много яко, че не мога да повярвам в очите си, но Джак Стънста печели, но Макуин се справи. Аде го иду, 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 аде го, бързо го иду, бързо го иду, бързо го иду, нямам време, трябва да карам, аде, аде. Най-сетне Макуин му смениха. Ей, Макуин, здравей! Да знаеш, че аз първи ще спечелям. Довиждане, Макуин! Пожелавам ти късмет, Макуин! Аз първи ще спечеля! Макуин не може да се справи! Не може да се справи! Макуин не може да се справи! Не може да се справи! Не, не. Не. Джак Стон победи! Аз победи! Аз се щупих! Макуин, приятелю, ей сега идвам! Макуин, братле, Матио, Джак Стон победи! Сега какво ще правя? Ще те взема в куката. Ще те взема в куката. Хайде, Макуин, бързо. Дигнахте куката, Макуин. Браво, Матио. Виждате ли, хора? Макуин спечели с помощта на Матио.
Матио! Браво, Матио! Ти ми помогна в чупения Макуин! Браво! Ей, Джак! Ти победи! Ти си виновен! Защо ме биеш? Ау! Ау! След малко ще отидем в Макуин и да се съсипеме.